Знам моето момче. Какво папкаш, мамо? Ох, макароните как ги папка. Погледни, мама, какво папка бебенцето? Алекс. Алексе. Виж, какво папка бебето? Забърши, мамо, ръчичката. Забърши, татко. Сега знае, че го снимаш. Какво папка бебето? Сега като ги приглътнеш. Макарони! Я забърши устичката, вземи салфетката. Забърши устичката, точно така. Браво, тати. Браво, мам. Точно там се оставя салфетка. Браво. Туту. Чутя. Кой ще... Тапа. Изцапа ли се? Да, изцапа, забърши се. Салфетката. Забърши се, татко. Браво, татко. Браво, чудесен си. Бомбон. Ще предавам и курсове по етикеция. Ох, какво папка бебето? Какво папка, мамо, Алекс? Алекс, какво папка, мамо? Седи на моето място. Аз ще сипя макарони. Алекс, той не яде макарони. А ти не ядеш ли макарони? Алекс, какво папка, Алекс? Макаронки! Защо отиваш там? Да няма място там. Аз станай вече. Айде, виж как се остави приборите. Дай ми целувка. Кажи, обичам. Опа, ще се замя. Айде, чао.